приятели! Аз съм Мариана Александрова, психолог и психотерапевт в МНВ къщата. Простете за забавянето, имахме технически проблем. Надяваме се, че до края на вебинара всичко ще бъде наред. А днес ще бъдем заедно на нашия първи вебинар, който се нарича "Кой съм аз? Откриване на изгубената същност". Вебинарът ще протече последният начин. Първо ще ви представя презентацията, в която ще започна с нашия основен принцип в МНВ къщата, който се нарича точка на пречупване. Накрая ще направим една медитация, която е за откриване на истинската същност, и ще ви поканим на нашия семинар, в който ще продължим с темите от днешният вебинар. И така да започваме. Кой съм аз? Откриване на изгубената същност. Кой съм аз е въпрос, който всеки от нас често си задава, вярвам в това. Може би имаме различни отговори, но винаги се съмняваме в това, че знаем кои сме и какво всъщност искаме от живота. Днес ще поговорим точно за това защо често се чувстваме недоволни и неудовлетворени от живота, за това защо често се проваляме и не успяваме, за това защо привличаме в живота си събития и ситуации, които не желаем, защо все сме далече от това, за което мечтаем и това, за което копнеем. Сега ще ви представя точката на пречупване, ще ви разкажа за нея, какво представлява това. Това е в точката на пречупване, всъщност е синтезирана цялата информация, която после ще разгледаме по-детайлно. И така. Човек се ражда на този свят, носещ в себе си своята уникална същност и възможността да изживее живота си по неповторим начин. Така, сътворявайки своя свят, има възможност да реализира себе си и да превърне мечтите си в реалност. Така има възможност да извърви пътя, който е предназначен само за него, да даде най-доброто от себе си и да създаде своя рай. Този рай, който някога сме изгубили, всъщност ни принадлежи, ако успеем да се върнем към първоначалното си чисто състояние, тогава, когато все още не съществуват всички травми, започнали още с появяването ни на света и продължили чрез определения модел на съществуване, който ни се налага постоянно. Когато се родим, започваме да трупаме опит – физически, психически, емоционален и сетивен. Част от този опит е негативен за различните хора в различна степен. Това създава естествени защитни механизми в човек под формата на емоционални, физически и психически блокажи. И бронята, която изграждаме още от деца и която има за цел да ни предпази от изпитването на болка и негативни емоции, всъщност освен своята защитна функция, има като последица това, че се отклоняваме от истинската същност на душата си. От възможността да изживеем живота си по начина, който е най-добър за нас. Губим възможността да създадем своята мечта на реалност, която отговаря на уникалната ни същност. Губим, защото сме се отдалечили и сме забравили за своята неповторимост. Превърнали сме в живота си в битка за място под слънцето, в съревнование с себе си и с другите, в преследване на цели, които в повечето случаи не са наши, а чужди. Поели сме по утъпканите пътеки на илюзорната сигурност, заживели сме по схеми и стереотипи, наложени от обществото, но сме изгубили синхрона с истинската ни същност. Заживели сме в един сън, който сънуват и всички останали, старайки се да бягат от болката и от себе си. Точка на пречупване. Това е моментът, в който по някаква причина осъзнаем своят сън и започнем обратното пътуване към първоначалната ни същност. Тази, с която сме се появили. Моментът, в който вземем най-важното решение за себе си и живота си. Това да се откажем от съня, от сигурността, от патериците, от грешните цели, от битките за място под слънцето, от зависимостите си, от въздушните кули, които строим, за да можем по-дълго да задържим илюзията за съществуването си.
от нуждата да се доказваме, от това да живеем живота, наложени от чужди ценности, порядки, стереотипи и решим да се върнем към себе си. Онова себе, което е дълбоко заровено под безкрайните ни опити да го унищожим и да се превърнем в марионетките, които светът очаква да бъдем. Това е моментът, в който най-после решим да сътворим себе си наново, извървявайки своя път към същността, която сме загубили. Този път е индивидуален и уникален за всеки. Той може да се превърне в незабравимо приключение и пътешествие. И още един път ви приветствам. Добре дошли на всички, готови за това предизвикателство и приключение. Нека сега да видим защо често се чувстваме недоволни и неудовлетворени от живота, който живеем. На първо място, живеем живот, който е обусловен от чужди ценности, правила, натрапени от средата и обществото, в които се намираме. Още когато се родим, попадаме в определена обстановка, имаме родители, които ни възпитават по определен начин, растем в определена среда и това формира в нас характер, ценности, начин, по който изграждаме живота си. Но още с самото ни раждане ние сме най-близо до нашата истинска същност и когато се родим, постепенно започваме да се отдалечаваме от нея. Всъщност причината, поради която се чувстваме неудовлетворени и недоволни, това е защото сме се отдалечили от уникалната същност, с която сме родени. И задачата, която имаме пред себе си, е да се върнем към тази същност, защото само тогава ще знаем кои са истинските копнежи на душата ни и кои са истинските ни стремежи. Ще чуваме гласа на сърцето си и на интуицията си и ще можем да живеем живота, който наистина искаме и който не е обусловен от всичко, което ни е наложено отвън. В крайна сметка, много е важно да живеем живота си, водени не от страха, а от любовта. Защото повечето хора почти през цялото време на живота си взимат своите решения, като се базират на страховете си, а не на истинските си желания. Когато взимаме своите решения, базирайки се на страха, никога не можем да се почувстваме доволни и удовлетворени, защото това не е истината на нашата душа, това не е това, което наистина желаем. Когато си поставяме цели, които не отговарят на нашата истинска същност, тяхното изпълнение няма как да ни направи доволни. Обикновено нашите цели са обусловени от това какво родителите ни искат за нас, какво е правилно според обществото, какво са ни учили. Мислим си, че това, което ни е наложено отвън, е нашата истина и следваме този път. Но този път не е нашият път, но ние не знаем това и вървим по него, смятайки, че така е правилно да бъде. По-често живеем живота си според това какво трябва, какво някой ни е казал, че трябва, а не според това какво наистина желаем. До момент, до който осъзнаем, че нещо не е наред, че нещата не са такива, каквито бихме искали да бъдат и че могат да бъдат по различен начин. Тогава започваме да си задаваме въпросите. Кой съм аз? Защо се чувствам недоволен? Не може ли да бъде по различен начин? И обикновено тогава започва нашето пътешествие, но понякога в човешкия живот отнема много време, докато човек стигне до тези въпроси и докато тръгне по пътя към себе си. Много често предпочитаме илюзорната сигурност пред това да направим скок в неизвестното и да открием кои сме. Свикваме с нещо, живеем по определени схеми и стереотипи, удобно ни е, смятаме, че това е добро за нас и потискаме естествените си чувства на недоволство и на неудовлетворение, защото се страхуваме. Страхуваме се да предизвикаме себе си, да направим скок и да открием наистина кои сме. По този начин все повече губим връзката с изначалната ни същност и все повече се отдалечаваме от себе си. До момента, в който усетим, че не можем повече така и решим да променим нещо, този момент може да е провокиран от външни обстоятелства. Обикновено негативните събития ни провокират да променим нещо
много рядко човек сам решава да предприеме тази крачка, обикновено е притиснат от нещо, което идва отвън. За да се чувстваме щастливи и да бъдем в унисон с истинската си същност, трябва да знаем какви са нашите истински цели, какво е нашето предназначение и нашето призвание. Обикновено ние не знаем това, мислим си, че живота ни има определен смисъл, който смисъл има живота на всички около нас, на цялото общество. Преследваме различни цели, свързани с работа, с семейство, с кариера. Смятаме, че трябва да се случат определени неща и когато те се случат, а ние все още се чувстваме недоволни, разбираме, че нещо не е наред и че може би истината е друга. И тогава тръгваме на пътешествието, наречено "Кой съм аз?". Така, сега нека да видим защо често привличаме в живота си нежелани ситуации. Всички си мислиме, че искаме да ни се случват хубави неща, мечтаем си, разказваме на приятелите си какво искаме да ни се случи. В крайна сметка много често се случват нещата, които не искаме толкова много. Защо се получава това? Истината е, че дори да вярваме, че искаме да ни се случват определени хубави неща, ние привличаме ситуации, които са обусловени от нашите подсъзнателни негативни убеждения и деструктивни вярвания. Всички на съзнателно ниво смятаме, че желаем нещо определено, дали материално или не, и се стремим към него, но много често това не се случва друго нещо, което всъщност ние не искаме. Истината е, че това, което реализираме в живота ни, се ръководи не от съзнателните ни убеждения и от това, което искаме на съзнателно ниво, а се води от нашите подсъзнателни убеждения и вярвания. Тези убеждения и вярвания влияят директно на живота и ежедневието ни. Целият ни живот, всичко, което се случва в ежедневието, събитията и хората, които привличаме, са провокирани от тези несъзнателни убеждения и вярвания. Причината за съществуването на тези убеждения и вярвания са всичко, с което ни е кодирано още от малки, още от самото ни раждане, което е кодирано от нашите травматични преживявания, което е кодирано от начина, по който сме отглеждани от родителите си, което е кодирано от обществото и средата, в които живеем. И така, отдалечавайки се от своята истинска същност, ние забравяме своите истински кодове, тези с които сме дошли на този свят и върху които можем да построим нашия живот и нашата мечта на реалност, и започваме да живееме с убежденията и вярванията, които са ни наложени отвън или които сами сме си наложили, старайки се да избягаме от негативни ситуации, от болка и да предпазим себе си. Тези кодове са една защитна броня. Тяхната функция е да ни предпазва от нежелани ситуации, от изпитването на определени негативни емоции, но тези кодове всъщност влияят директно върху живота ни и много често, строейки върху тях живота си, всъщност не живеем живота, който искаме, а живот, който е обусловен от тези вярвания и убеждения. И така, пак да кажа, много е важно да осъзнаем, че подсъзнателните ни убеждения са кодове, върху които строим живота си. Ако променим кодовете, ще можем да променим и живота си. Неосъзнаването на тези кодове ни прави неспособни да контролираме живота си. Просто се движим като марионетки по течението, смятаме, че нещо правим, че нещо контролираме, но всъщност единственото, което правим, е да не осъзнаваме защо ни се случват нещата и понякога зацикляме, понякога стигаме до една задънена улица. Причината за това, пак казвам, е, че тези кодове са неосъзнати и изхода от излизането от този порочен кръг е осъзнаването на тези убеждения и вярвания. Всички такива неосъзнати негативни убеждения и вярвания излизат на повърхността на нашия живот като нежелани ситуации, провали, неуспехи, загуби
болести, общо взето неща, които не желаем. И отново във връзка с темата, може да ви се струва, че някои неща се повтарят, но всъщност това е умишлено направено, за да може да стигнете до същността на това, защо се случват по този начин нещата, за да можем после да намерим изход от тези ситуации. Така, защо ни се случват провалите и неуспехите? Отново, причината е същата. Провалите и неуспехите в живота ни. Смятам, че всеки един от нас е имал такива ситуации, в които се стреми към нещо, иска нещо, но в крайна сметка то не се случва. Или пък попада в ситуация, която му е неприятна, която предизвиква в него негативни емоции, кара ни да се чувстваме неуспешни, провалили се. Причината за това нещо отново е предизвикана от нашите негативни подсъзнателни убеждения и вярвания, върху които нямаме контрол и които често ни поставят в нежелани от нас ситуации. Много често, когато попаднем в такива ситуации, които даже се повтарят, не сте ли си задавали въпроса понякога, защо ми се случва едно и също, защо все на мен, защо вечно попадам в една и съща ситуация, защо не мога да излезна от този порочен кръг? Предполагам, че се е случвало на всеки и тогава се чувстваме обикновено фрустрирани, неудовлетворени, понижава се самооценката ни, самочувствието ни, провокират се мисли за това, че не можем да бъдем успешни и щастливи в всички сфери на живота си. И така всъщност се завъртаме в порочния кръг, от който не можем да излезнем. Така, нека да ви кажа, че има изход от порочния кръг и то е в откриване на нашата истинска същност, с която сме дошли на този свят, а именно заменянето на погрешните убеждения с тези, които принадлежат на нашата истинска същност. И сега нека да видим как да привлечем в живота си това, за което истински копнеем. Нужно е да отстраним погрешните вярвания и убеждения, кодирани в нашето подсъзнание, от наши травматични преживявания, от неизлекувани емоционални рани, наши и на хората в нашия род, включително и тези, които са живели преди нас. От наложени от обществото и средата, в които живеем, ценности и порядки. За да отстраним подсъзнателните ни деструктивни убеждения и вярвания, необходимо е да ги доведем до съзнанието си. Докато не осъзнаваме нещо, ние нямаме контрол върху него. То живее живот съвсем отделен от нашия живот. Затова понякога се чувстваме толкова объркани, защото на съзнателно ниво правим нещо, стараем се, вървим в някаква посока, мислим си, че ще ни се случат определени неща, а всъщност се случва нещо съвсем различно. Защо се получава това? Защото съзнателният ни и подсъзнателният ни живот нямат връзка помежду си. За да можем да променим това и да живеем съзнателно живота, който искаме, необходимо е да доведем тези деструктивни убеждения и вярвания до съзнанието си. След това, което трябва да направим, е да променим убежденията си и вярванията си в посоката, в която искаме. По този начин можем да имаме съзнателен контрол върху живота си. И нещо, което е много важно, което всъщност ще бъде разгърнато в следващите ни вебинари и семинари, сега само ще го спомена. За да привлечем това, за което копнеем в живота си, необходимо е да изградим визия за живота си, да подредим приоритетите си, да си поставим цели и да планираме конкретни действия за постигането им и не на последно място, нека да се наслаждаваме на всяка крачка от пътуването към себе си и сътворяването на нашата мечтана реалност. Преди да преминем към медитацията, ще ви кажа, че за да изградим тази визия за живота си, да подредим приоритетите си и да поставим истинските си цели и планирането на действия с тях, първото, което трябва да направим, отново го повтарям, е да заменим погрешните кодове с тези, които са
са истински, тези, които са съответни на нашата душа. Сега ще направим една медитация, която има за цел да ни свърже с нашата изгубена същност. Секунда. Така, приятели, надявам се, че чувате музиката. Настанете се удобно, там където сте. Изберете си място, където се чувствате комфортно и удобно. Останете сам със себе си. Гледайте се в себе си. Посетете как се чувствате. Посетете дали има някъде напрежение по тялото ви. Какви мисли минават през вас в този момент. И когато сте готови, ще се отправим на едно пътешествие към нашата изгубена същност. Вземете си още малко време, за да усетите себе си. Сега, представете си, че се отправяте на едно пътешествие в една гора. Вървите през гората. Тъмно е. Толкова тъмно, че трудно виждате. Но все пак успявате да вървите и да си проправяте път сред храстите и дърветата. Виждате една пътечка и започвате да вървите по нея. Знаете, че тя ще ви отведе на по-светло място. Вървите по пътечката и излизате на една поляна. Светла, хубава поляна. Слънцето грее, тревата е зелена. Огледайте се наоколо, какво виждате. Има ли дървета, животни, други хора? Какво си мислите, какво усещате в този момент? Сега погледнете внимателно и си изберете едно дърво. Това, което най-силно ви привлича. Това е вашето дърво. Може да е дъб, може да е бук, може да е бреза, може да е иголистно дърво, няма значение. Усетете кое е вашето дърво и бавно се приближете към него. Погледайте го, докоснете го, запознайте се с него.
Това е дървото, което ще ви каже нещо за вас самите. Свържете се с дървото и станете част от него. Представете си, че вие сте това дърво. Намирате се на поляна сред много други дървета. Разгледайте внимателно какво е вашето дърво. Колко е високо? Каква е короната му? Има ли дълбоки корени, спуснати в земята? Какви са листата му? Какъв вид е? Усетете себе си като това дърво. Усетете как корените ви са спуснати дълбоко в земята и са свързани с земята и с всичко, което ви заобикаля. Усетете как чрез корените си черпите живителни сокове от земята и те преминават през цялото ви тяло, през целият стълб на дървото, което сте в момента, отиват до клоните, до листата. Усетете връзката с земята. Усетете силата, която идва във вас от вашите корени. Какво усещате? Какви картини минават през главата ви? Усещате ли се свързани с всичко, което е около вас? И сега попитайте дървото, какво има да ви каже, защото той има послание за вас. Чуйте това послание. То е само за вас. Това послание ще ви доближи до вашата истинска същност. Вземете го със себе си. Запомнете го. Запазете усещанията, които ви дава връзката с вашето дърво. Интегрирайте ги в себе си, вземете неговата сила и всичко, което ви дава и чуйте добре посланието, защото това послание е един от вашите кодове, които ви свързват с вашата истинска същност. Така, когато сте готови, вземете си довиждане с дървото и леко, както е добре за вас, се върнете тук и сега. Не бързайте да отваряте очи, останете с усещанията си. Връщайте се толкова бързо, колкото е добре за вас. Усетете как се чувствате, усетете тялото си и леко и бавно отворете очи и се върнете в реалността. Сега вземете един лист хартия, един химикал и запишете всичките си усещания,
това, което се случи по време на медитацията. И най-важното, посланието, което ви даде вашето дърво. Ако имате нужда от време, може да го направите и по-късно. Може би имате нужда малко време, за да осъзнаете какво ви се случило, какво ви е казало дървото, какви са усещанията ви. Бих искала това, което сега запишете, да го донесете на нашия семинар, който ще обявя в края на вебинара, защото това ще бъде отправна точка за нашата по-нататъчна работа. Тази медитация е първата крачка към пътуването към изгубената същност. Също така можете да направите една рисунка на дървото, с което разговаряхте, и да донесете и това, което сте написали, и рисунката, когато се срещнем на живо на нашия семинар. Приятели, това беше днешният ни вебинар. Той завършва с тази медитация. Надявам се, че съм ви била полезна. Надявам се, че успяхте да се докоснете до себе си. Много ви благодаря, че бяхме заедно. Искам да ви поканя на нашия семинар на МНБ къщата, който се нарича Изграждане на визия за живота според истинската ни същност. По тази тема вече споменахме в вебинара. Семинарът ще се проведе на 21.11.2015 година в събота в МНБ къщата на улица Свети Кирил и Методий 31 от 11 до 16 часа. Много ви благодаря още един път, че бяхме заедно, и до нови срещи!